Малкият свят зове, нека се свием на малки зе. Във формите, където веригите зовят тат. Зъбните колела се въртят, пътеките ще растат. Влезте вътре, да тръгваме, да тръгваме, да тръгваме. Слизаме в микроземята, веригите светят под нашата стойка. Търкалайки се, плъзгайки се, ние намираме пътя. Чрез въртящи се зъбни колела, които водят играта ни сад. Кристалните възли започват да светят. Свържете светлините в перфектна линия. Натиснете и подравнете, докато всички лъчи се срещнат. Почувствайте ритъма, постоянния ритъм. Отново назад, но не същите. Нови пътеки, викащи името ни гад. Малкият свят или небето над нас ад. Оформете приключения, които ще обичаме.